Ревматоидният артрит е хронично възпалително прогресиращо ставно заболяване, което засяга хората в творческа възраст. Ако не се лекува адекватно, води до инвалидизиране на пациента. За сега, поне в света, няма ясни становища и проучвания, които доказват със сигурност причината за ревматоидния артрит. Може би това е многофакторно заболяване. В най-голяма вероятност инфекциозен момент има, генетичен фонд на пациента, генетични фактори, но те всички действат комплексно. Така или иначе, конкретна причина няма, играят роля наследствени фактори. Примерно, ако майката на пациента или пациентката е била болна от артрит, с голяма вероятност и тя да се разболее от ревматоиден артрит. Но само това не е достатъчно. Обикновено заболяването се отключва след преживяна инфекция или след стресов момент, който пациентът е преживял. Това е заболяване, което няма една определена ясна причина. Рисковите фактори за ревматоидния артрит е преди всичко женския пол. Казвам го като рисков фактор женския пол, тъй като заболяването се среща по-често при жени. Може да играе роля, както казах при предишното обяснение, генетичния фон на организма, т.е. генотипа на човека и инфекциозните моменти, инфекциозните агенти. Първите симптоми могат да бъдат болка, оток, скованост продължаваща сутрешна, скованост продължаваща повече от 1 час, засилване на болките нощем, т.е. едни оплаквания от страна на ставите от възпалителен характер. Обикновено болестта започва с бавно, постепенно, с прояви от страна на периферните стави на крайниците, горни или долни, болка, оток, които продължават повече от 3 месеца, наблюдавани от самия болен или от лекар, ако той е видян междувременно. Ако оплакванията на болният не са краткотрайни, не са преходни, т.е. те не продължават по-малко, да кажем, от 10-15 дена, а продължат месеци наред, особено над 3 месеца, това значи, че процесът е хроничен, това значи, че болният трябва да вземе сериозно отношение към себе си за консултация от лекар-специалист за поставяне на диагноза. Ако болните забележат, че ставите на крайниците, на горните крайници, главно малките стави на ръцете, китките на стъпалата, се подуват, отичат, което продължава дълго време и това ги безпокои, те трябва да отидат на специалист-ревматолог и трябва да се съветват с ревматолог, а не с друг специалист, който може да тръгне в грешна посока поради това, че липсва опит в областта на заболяванията, които ние третираме, които ние следим. Така че тези болни, които имат такива оплаквания, неминуемо не трябва да чакат, не защото болестта е спешна, но просто защото тя трябва да се открие на време заради навременното лечение. Ревматоиден артрит може да бъде и тежко протичащ, тежка диагноза, може да бъде и лека диагноза. Тя инвалидизира млади хора, които след това отсъстват от процеса на трудовия процес на системата на обществото, в която работят, и обществото губи. То понася големи икономически разходи. Но по принцип това е едно сериозно заболяване, което изисква сериозно лечение и сериозно отношение както на лекара към здравето на болния, така и на самия болен към неговото здраве. На първо място, когато болният отиде при ревматолога или при лекар въобще, той трябва да бъде прегледан клинично. Тоест, лекарът трябва щателно да снеме статуса и анамнезата на болния. След това вече, в подкрепа на поставяне на диагнозата, идват лабораторните изследвания, рентгеновите изследвания, ехографското изследване, ехографията на стави. Всички те взети заедно правят диагнозата и, разбира се, не на последно място анамнезата, защото старите римляни казват кви бени диагности, бени интерогат, бени диагност, който добре разпитва, добре диагностицира. Показателите, които могат да насочат специалисти към диагнозата ревматоиден артрит, на първо място това са клиничните прояви на това заболяване. То си има определени клинични прояви, които не могат да бъдат сбъркани с друго заболяване. На второ място изследванията, говорещи за това. На трето място лабораторните изследвания имам предвид. На трето място рентгеновите данни за деструктивен артрит. При самото постъпване на болне и поставяне на диагнозата, те служат като критерии за проследяване на ефекта от лечението. Безспорните проявления, както казах, това е клиничната картина на изразен ставно-болков синдром, изразени отоци на малки стави, симетрично, сутрешна скованост, нощни болки,
ограничение на функционалния капацитет на болния, т.е. ограничение на обема на движение на съответните стави. И особено важно е, когато артрита е бързо прогресиращ, има такива форми, той завладява ставите за кратко време и пациентът може да бъде инвалидизиран за кратко време, което е пагубно за него, разбира се. Фазите на ревматоидния артрит биват активна и неактивна. Едната фаза е активна, т.е. болестта е активна, когато има изявени клинични симптоми. Колкото по-изявени са, толкова по-активна е, било то клинични или лабораторни. Неактивната фаза е, когато болният е в неактивност. От друга страна, болестта може да бъде тежка и лека, т.е. тежест на артрита и активност на артрита, две различни понятия, две различни критерии. За тежестта на артрита говори това колко стави са засегнати на брой, дали са засегнати вътрешни органи, т.е. дали има висцерализация на процеса, дали ревматоидният фактор или другите серологични показатели за ревматоиден артрит са много високи, като титър имам предвид. Това е всичко, това говори за тежест, докато активността на артрита е това колко болният силно усеща болката, колко силно усеща сковаността, буди ли се нощно време от болка, колко пъти се буди нощно време от болка, колко му е ускорена утайката, когато изследваме лабораторните показатели, колко му е високо ЦРП или C-реактивния белтък. Всичко това са критерии и белези за активност. Така че тежестта на артрита не означава активна фаза. Един артрит може да бъде активен, може да бъде лек. Един артрит може да бъде неактивен, може да бъде тежък. Но така или иначе, лошото е, когато артритът е хем активен и в същото време е и тежък. И тогава лечението трябва да бъде агресивно. По отношение на образната диагностика на рентгеновото изследване, ревматоидният артрит може да бъде разделен на 4 рентгенови стадия, като началният стадий е нулев, а крайният е 4. Нулевият стадий означава периартикуларна остеопороза, която се възниква вследствие на възпалителния процес. Първи, втори стадии означават прояви вече деструктивни в ставите, като кисти и ерозии. Трети стадий е стесняване и унищожаване на ставния хрущял. И четвъртия стадий е сливане на костите в един общ блок, който се нарича анкилоз. Не бива да се допуска при лечението на пациентите да се стига до този четвърти стадий. И затова казваме, че ранно открит артрита трябва да се започне ранно лечение, за да не се достигне до четвъртия анкилотичен стадий. Целта на лечението е да се спре болестта и болния да бъде в ремисия. Ремисията е състояние, при което активността на болестта е значително намалена. Има един индекс международен, по който ние работим в България и в цял свят, в цяла Европа. Индекс за активност, този индекс се казва DAS28. По този индекс ние определяме обикновено в практиката ремисията на заболяването. Този индекс трябва да е под 2,6, за да бъде болестта в ремисия, оценена по индекса. Но много е важно, когато ние работим с болните, тъй като те са живи хора, да се отбележи, че за ремисия е важно това болния как се чувства. Защото ако той се чувства добре, ако няма болки, ако няма скованост, ако няма отоци, ако той има добро качество на живота и работи, това значи, че той е постигнал своята ремисия. Но така или иначе, обективната оценка става именно с този индекс DAS28.